Здравейте, както стана ясно, с някои от вас се познаваме, с други не. Казвам се Никола Райков и съм автор, писател и не само, а и създател на игри. Той е модерен, се казва на английски гейм дизайнер, т.е. човек, който измисля и създава игри. Т.е. моите истории не са само истории, а те са и игра. Някои са повече история, по-малко игра, някои са повече игра, по-малко история. Но ключовото в тях е, че винаги, освен историята, има и играта, която се опитва да ви направи активен участник в историята. Т.е. вие не само да слушате или да четете една история, а всъщност да централния герой в нея, да взимате решенията и да определите как тя ще се развие, как ще се поступва. Пред 5 години бяха 3 книги, сега са вече 4 книги и една настолна игра. Как ще се не ви доскочи, набързо започвам с първата си книга, голямо приключение на малкото. Разказва на малкото лъсънче, което живее в ето тази дупка. И още първият избор, който трябва да направи, да накъде да тръгне, дали към дълбоката река, дали към голямата планина, към магиосната гора или към тъмната пещера. Зависимо от вашите приключения, както казах, има най-различни варианти, които можете да достигнете. След първата се появи втората, още по-голяма приключение на малкото лъсънче, която е по-голяма, както се личи от заглавието. Има 30 възможни края, които може да достигнете. И тук вече това лъсънчето път 6 през целия свят. Може да стигнете до Северния полюс, до Африка, до страната на Слънчетата и къде ли още не може да срещате дори с самия автор на книгата, т.е. с мен. Освен, че ще работите в 3 екипа, вътре във всеки екип много бързо се разпределете по двойки. Трябва да имате първо. От полето старт ще стартирате всички и всички лъсънчета трябва да стигнат до полето финал преди да е изтекло времето в играта. След малко ще разберете как се измерва времето в играта. Сега отворете лъсънчета турбичка и изведете всички фигурки и зарчета от нея. И една монета ще намерите много яка спалинена монета. Готови ли са всички? Добре, старт! Когато се придвижвате, може да се придвижвате на където решите. В момента, в който минавате през поле с кръстопът, полетка с кръстопът са с стрелкички, които имат стрелки на две различни места, вие решавате на къде да продължите. Но това е, при условие, че вече идеята ми е в главата, знам какво искам да направя, просто не знам какво се случва, тя е озрявала в положение на 1-2 години поне в главата ми, преди да почна да работя по нея. И когато почна да работя по нея, вече съм ясно фокусиран. За всяка едно нещо, което съм правил, имам идея какво би било продължение. Толкова някога има продължение. Но дали ще има, не знам. За добросъците, ако някой има продължение, да започва от това как всъщност те излизат от апартамента, напускайки входната врата и се оказват в асансьорната шахта, стълбите и изобщо в този свят извън апартамента. Като не чак толкова малък, в по-горните глазове на гимназията почнах да пиша някакви разкази такива неща. Писал съм после и за възрастни, имам някакви разкази, които са издавани и награждавани. После имам един филмов сценарий, който също е печелил награда. И всъщност накрая, когато стигна до тези детски книги и игри, открих, че това е мисъл дава най-много и се получава най-готино и така.